Здравейте! След доста дълга пауза ви приветствам отново с добре дошли в нашия канал. А ако са ви любопитни теми за живот в Англия или пък вечни ремонти, то този канал е точно за вас. Абонирайте се! Независимо, че сме в нашия хол, който е все още на шпакловка и тепърва очаква своята боя, днешната тема е подготвяне на учениците в Великобритания за първия учебен ден. В Англия, лично от моя опит, смятам, че учителите както се опитват да помогнат много на учениците, също така се опитват да улеснят и родителите максимално. Например, в нашето училище има така наречения gift shop, който може би вече сте видяли не само ученически дрехи с логото, също така може да откриеш там от шапки до обувки, панталонки, абсолютно всичко, включващо униформата. Зимняк също така се намират там, безплатно. Или чисто нови, или такива, които са в много добро състояние. Забравих да включа и че се предлагат ученически чанти, които също могат да бъдат с логото на училището. Аз имах късмета тази година да открия такъв вид чанти в gift shop-а. Джорджи беше много доволен, взех 2 броя. Цената на един брой е 10 паунда. Какво всъщност носят децата в Великобритания в своите ученически чанти? Имат книга, която трябва да се прочете в периода на една седмица, своя читателски дневник и максимум една или две тетрадки. Всяка класна стая се срещат електронни дъски и също така всяко дете има свой таблет. Разбира се, това всичко е финансирано от училището. И тук вече ще включа и сценария, който съм си подготвя предварително. 10 разлики между системата в Англия и в България. Първото, което е относно старта, че в Англия ученици започват в началото на септември, някои започват на 2 или на 3, докато в България, както всички знаем, учебната година официално започва винаги всяка година на 15 септември. Друг интересен факт е, че учебниците и всякакъв вид ученически помагала тук в Великобритания се предоставят на децата от училището, докато в България, както знаем, всяко нещо, което децата използват, се купува от родителя. Третата разлика, която според мен също е много ключова, е именно униформите. Тук в Великобритания няма училище, в което учениците нямат задължителна униформа и пак казвам, както споменах още от самото начало, униформите много често могат да бъдат намирани дори и чисто в така наречените gift шопове. Докато в България не всяко училище изисква от учениците да имат униформа. Друга интересна разлика, това е самият ученически ден. Тук в Англия няма смени, както масово има в България първа и втора смяна. Тук учебният процес започва от 8:45-9 до 3-3:30, като след това евентуално може да има половин или 1 час извън класна дейност, докато в България учениците са разделени на първа и втора смяна. Друг любопитен факт, предполагам, че би бил любим на много от сегашните ученици, а именно, че в Великобритания много рядко децата получават домашни. Тук в Англия децата в началната степен на обучение нямат конкретни постоянни оценки, както е в България още от първи клас. Обученията се случват най-често на големи дигитални дъски, докато в България предимно се набляга на теория и писмени задачи. Друга ключова разлика за мен е именно протичането на родителски срещи. Тук в Англия родителските срещи най-често са индивидуални, докато в България предполагам, че всички помним как сме хулени пред родителите на останалата част от класа. И последната разлика на извънкласните дейности. Тук в Англия имаш голямо разнообразие от извънкласни дейности, които са ти напълно безплатни, докато в България предполагам, че отново е платено. Оставям ви сега няколко кадри от първия учебен ден тук на Джорджи и Майя.
Обещавам ви още истории, още сравнения и може би някой ден едно видео, в което ще видите хола ни с боя. Чао!